Доцент Едуард Маринов от Института за икономически изследвания при Българската академия на науките и преподавател в Нов български университет е при нас в студиото, за да коментираме днес последните новини около разклатената икономика на Южна Африка. Здравейте! Благодаря, че сте при нас. Поглеждаме първо към актуалните данни, които излязоха по-рано тази седмица. Икономиката на Южна Африка се сви през третото тримесечие, тъй като логистичните ограничения и хроничния недостиг на електроенергия започнаха вече да натежават на икономическата активност. Брутният вътрешен продукт се е свил с 0,7% на годишна база през трите месеца до септември, в сравнение с растеж от 1,5% през предходното тримесечие. Какво по-конкретно тежи на южноафриканската икономика? Факторите, които забавят развитието на икономиката, на всъщност можем да кажем най-индустриализираната и най-диверсифицираната икономика в Африка, са свързани именно с бързата индустриализация и диверсификация. Много е тежък проблема с осигуряването на електричество, осигуряването на интернет свързаност на база на осигуряването с електричество. За съжаление, в последните години виждаме и огромни проблеми с инфраструктурата. Инфраструктурата и като пътища бяха направени заявки от президента Рамапоса още преди да встъпи в длъжност, че ще удвои пътната мрежа, магистралната и основната пътна мрежа на страната. За съжаление обаче нямаше достатъчно пари. Това пък от своя страна идва да покаже още един сериозен проблем на икономиката, макроикономически проблем. Тя е сред държавите в Африка, въпреки че сред най-богатите държави, една от само 8-те, които са средно към високо доходни, която е с най-голям процент на външния си дълг към брутния вътрешен продукт. Което пък от своя страна не позволява на държавата да се намеси фискално в такива моменти като сегашния. Тоест, от една страна имаме много сериозни флуктуации на световните пазари по отношение на цените на храна и горива, които, въпреки че в момента инфлацията се води около 7%, инфлацията в горивата и хранителните стоки е над 20% от началото на годината в Южна Африка. От друга страна, държавата не може да запушва дупки с взимайки още дълг. От трета страна, кредитните пазари са много свити в момента. Само тази година имаше 4 повишавания на основния лихвен процент и то е от наша гледна точка, като свикнахме в последните години в Европа с нихвите лихви, ни се струва невъобразимо висок, близо 8,5%. Това не позволява на фирмите да си осигуряват капитал, за да работят добре. В интерес на истината, икономиката на Южна Африка се свива горе-долу през цялата година. Имаше едно нарастване във второто тримесечие, което анализатори определиха като идващо най-вече от многото инвестиции в строителство на енергоисточници, от възобновяеми източници и внос на такива суровини, наемане на работници за изграждането им. Но заради повишаването на цените и на тези ресурси, всъщност и вноса им се свива в третото тримесечие. Много беше интересно в края на миналия месец, преди да излязат данните от Националната банка на Южна Африка. Имаше една фантастична еуфория в южноафриканското общество, която от една страна дойде от едно предвиждане на някои от големите фирми-анализатори, че до година Южна Африка ще бъде най-голямата икономика на континента и ще задмине Нигерия. Най-вече заради проблемите на Нигерия. Не че Южна Африка става чак толкова по-богата, но Нигерия обеднява. И заедно с това спечелването на световната титла по ръгби, което беше фантастичен успех за тях, което, нали, тая еуфория, този ентусиазъм беше малко попарен от изявлението на председателя на Националната банка сега,
което разкри изключително многото проблеми, пред които икономиката е изправена. Един от тези проблеми сме коментирали и тук в нашия ефир, като че ли по-големия фокус на вниманието през тази година беше насочен към него, именно колапса и проблемите с основната електрическа компания в страната ЕСКОМ и ежедневните прекъсвания на електрозахранването. Но сега на повърхността изплуват щетите от задълбочаващи са колапс на държавния оператор на товарни железопътни превози, пристанища и тръбопроводи Транснет. Това е поредната голяма държавна компания, която изпада в тежки затруднения. Така според част от коментарите заради многогодишно лошо управление, корупционни практики и лошо инвестиране. Какви по-точно са проблемите на Транснет и защо са важни за икономиката на Южна Африка? На първо място Транснет към момента контролира повече от 80% от търговските доставки вътре и извън страната, големите пристанища и цялата железопътна мрежа. Наистина от години се наблюдава тенденциозно лошо управление на компанията, включително инвестиции в активи, от които компанията поне в близко бъдеще няма голяма нужда. Помним една голяма сделка за мисля, че бяха около 3000 локомотива, които са много, много високотехнологични и към момента не могат да бъдат използвани в мрежата на Транснет, които седат на склад. Но това е огромна инвестиция, която трябва да бъде оправдана. Също както ЕСКОМ и Транснет е изключително задлъжняла държавна компания. Доколкото гледах някакви данни, доколкото те са публични, разбира се, двете компании общо имат задължения от над 20 милиарда щатски долара. А от гледна точка на това, което казахме за положението на икономиката на Африка, държавата не може да си позволи да продължи да ги финансира. Освен всичко друго, железопътната компания още от колониално време е разглеждана като пътя на колонизаторите. Mm-hmm. Има трайно негативно отношение към нея от страна на обикновените граждани, което води до изключително чести. Наистина, говорим за почти всяка седмица вандалски прояви спрямо съборени цели влакове, палене на вагони и какво ли още не. Но в крайна сметка, наистина големия проблем остава управлението, което води до въпроса дали не е време южноафриканската държава да помисли за приватизация, за отдаването на този сектор в ръцете на частни компании, които да се грижат за бизнес интересите си оттам и да функционират по-ефективно. Проблемите с железопътния транспорт доведоха и до огромни задръствания и проблеми с логистиката в цялата страна по сухопътния транспорт. В момента стоят по пристанищата не разнесени стоки с седмици, именно заради тези проблеми, които се случват по пътищата. Много репортажи на Bloomberg през цялата година показваха огромните опашки от тирове и проблемите, които имат с безопасността, тираджиите, някои от които жени, между другото, по тези линии, ограбвания, включително опити за изнасилвания. Няма много голямо полицейско присъствие в тези натрупвания, които се случват по пътната мрежа и това предизвиква и социално недоволство. За съжаление, икономическите проблеми рано или късно трансферират в социални такива. Това е Особено характерно за развиващите се държави, където всяка една икономическа криза удря първо най-бедните. Очевидно е, че тази инфлация в храните и в горивата, за която споменах, засяга най-вече най-бедните семейства и домакинства. А от друга страна, заради много бързата индустриализация, за съжаление, много голяма част от населението на Република Южна Африка няма достъп до трудовия пазар. Това е страна, в която
тенденциозно наблюдаваме безработица в порядъка на 30-35, към момента 35 и нещо, до 40%, и по-лошото, младежка безработица от над 60%. Огромния ръст на населението, съчетан с преструктурирането на икономиката, което изисква повече образован, повече капитал-интензивен труд, всъщност води до това, че изключително много хора остават социално изключени, маргинализирани, и да, те търсят някакъв начин да осигурят прехраната си, а това да имаш спрели камиони по магистралите, направо си е привлекателно, когато нямаш какво да ядеш. Какви са възможностите за разрешаване на проблемите с Транснет и какво планира правителството? За сега нямаме официална позиция на правителството в това отношение. Честно казано, аз и не очаквам да има такава позиция поне преди изборите до година. В следващата пролет се предвиждат общите избори за парламент и за областни управители в страната. От чисто икономическа гледна точка, ефективната политика би била приватизация. Поне това е моето мнение. Дали ще се пристъпи към такова решение или ще се търсят частични решения. В други държави в Африка видяхме, че бяха концесирани поне големите портове. Бяха концесирани в някои случаи към европейски фирми, в някои случаи към китайски оператори, и започнаха да работят доста по-ефективно. Но в крайна сметка проблемите са много свързани, защото наземният транспорт също е изключително важен поради огромния размер на държавата и поради факта, че освен за Република Южна Африка, през нейните портове минават стоки и суровини за изключително много други държави в региона, тъй като тя продължава да бъде регионалния икономически лидер в Южна Африка. Ще видим какво ще е решението на правителството, но при всички положения политиката, която се води от години, а именно да бъдат покривани дълговете на държавните дружества, очевидно трябва да бъде прекъсната. Най-вече, защото вече държавата няма възможност да я провежда. Има ли обаче и достатъчно политическа воля да се спрат корупционните практики и лошото управление в големите държавни компании? Не мисля, че това е въпрос, който засяга само Република Южна Африка. Това е въпрос, който засяга публични компании, държавни компании, които предоставят публични блага навсякъде по света. Би трябвало да има. Би трябвало да има, въпреки че политическата обстановка в Южна Африка е относително стабилна и не можем да очакваме някакви сериозни проблеми, промени и размествания до година. Ролята на политиците е чрез публичната политика да осигуряват благоденствие за хората. Очевидно при неработещи доставчици на основни публични блага, които са електричеството и публичния транспорт, държавата не изпълнява тези свои функции. И дори от чисто икономическа гледна точка за тази държава е изключително важно да успее поне да започне да се преборва с тези проблеми. Какви поуки могат да си вземат останалите африкански държави, които преминават през индустриализация на икономиките, от грешките, които е допуснала Южна Африка, или поне от пропуските в тази бърза индустриализация в последните години? Може би най-важното нещо, което много държави биха могли да научат като урок, е, че индустриализацията не е задължително да носи повишаване на благосостоянието за всички. Със сигурност тя прави икономиката по-добре работеща, по-ефективна, но това, което видяхме да се случва в Република Южна Африка, което в момента виждаме да се случва в Нигерия,
с огромната вътрешна миграция на страшно много хора, които преди това са се занимавали с земеделие или са живели в селските райони, към градовете в търсене на по-добри икономически перспективи, без обаче да бъдат добре образовани и готови за пазара на труда на тези нови индустриални и третични сектори и секторите на услугите. Това води до още по-голямо социално напрежение, до още по-голяма инфлация, до по-ниски доходи. Всъщност, може би най-важният урок за всички е, че първата стъпка към истинското икономическо развитие не е просто да прилагаме държавни политики, насочени към преструктуриране на икономиката, а и да си осигурим капацитета, за да можем да ги изпълняваме до край, което започва най-вече с образованието. Аз много често го казвам това, че развитието започва с образованието.